Здравейте! Здравейте! Бихте ли ни разказали за какво сте се събрали тук? Разбира се, първо да се представи, Иван Пандъков се казвам, председател на Сдружение Балканка, риболовно сдружение от град София, но и в цялата страна има лични море. Днес сме се събрали във връзка с едно инвестиционно намерение на община Своге, която възнамерява да извърши така нареченото почистване на река Искрецка от долния край на село Искрец до устието в река Иска. Въпросното инвестиционно намерение е по принцип едно добро намерение с цел превенция от наводнения, но за съжаление параметрите на поръчката, в която са описани сеч на близо 700 дървета, върху още 9 декара изсичане на дървета и храсти самораслици около коритото, изключително плашещи около 23 000 кубика земни и скални маси, които да бъдат изкопани и 16 500 от тях да бъдат изводени. Това се представя около 1000 камиона тежко натоварение по чисто новия път, тук, който направиха през Искрец. Дейности, които един път противоречат на закона за водите, тъй като ние изследваме темата отдавна и знаем, че най-добрата превенция в наводнения всъщност е един път строежи и ценна инфраструктура да се съобразява с коритата на реките, втори път да се опазват максимално естествени речните корита, така е разписано и в закона, да не се сече крайбрежна растителност, да не се копаят баластра, която осигурява основните самопречистващи функции на реките. И единствено смисъл има да се отстранява паднала в реката дървесина, която при висока вода лесно ще бъде отнесена, ще бъде запречена на първия мост, съответно може да излезе долу в града. Да се отстраняват единствено такива дървета, които са силно наклонени с опасност от падане, съответно да повишат риска от наводнения. Това са разпоредбите на закона. Но опазването на водосбора и естественото състояние на речните корита е най-добрата превенция от наводнения. Знаете, една от растителността край реките обикновено е изключително устойчива на течение. Нейната силна коренова структура всъщност предпазва бреговете от ерозия, от отнемане на скални маси и така нататък, които също да бъдат свлечени в населените места по-надолу. Също така растителността играе важна функция и при пречистване на водите, тъй като всякакви повърхностни води, които се оттичат към реката, минавайки през населени места, ниви, обработваеми площи, те увличат със себе си и съответно различни видове торове, които се използват биогенни замърсители, а тая растителност се храни с тях. Тя така функционира и прави кислород от нея. Тези функции се увреждат. А тя общината ще направи обществена поръчка за това? Общината е обявила обществена поръчка, ние друга информация нямахме. Отправихме запитване до органите на Министерството на околната среда и водите. Това са Басейнова дирекция, Регионалната инспекция по околна среда и води, които би трябвало предварително да съгласуват дейността във връзка с разпоредбите на Закона за околна среда, Закона за биологичното разнообразие и плановете за управление риска от наводнение, планове за управление на речния басейн, съответно Басейнова дирекция. От Басейнова дирекция получихме отговор, че дейността не е съгласувана с тях, те не са запознати с такава дейност. Обърнахме се и към изпълнителната агенция по горите, която, тъй като са предвидени все пак сериозни сечи на растителност и дървета и е редно все пак лесовът да каже какво може да се сече, какво не е компетентният багерист да се разпорежда. Съответно от изпълнителната агенция по горите ни отговориха, че през 2022 година е имало назначена междуведомствена комисия, в която са участвали всички институции на първоначален етап. Направили са обход по течението на реката, установили са, че къде има паднали дървета, колко и така нататък, описано е в конструктивен протокол и разпоредбите на комисията е да се отстрани падналата дървесина, да се отстрани дървесина с опасност от падане, но в никакъв случай да не се пипа корито на реката, да не се копаят наносни
да не се сече растителност, точно, т.е. комисията се е свършила адекватно работа от гледна точка на закона за водите. Това, което искаме и ние, да се спазят законите в тази страна, а не да се будят съмненията отново, че става въпрос за някакво вътрешно разбирателство с строителни фирми, които искат просто да си вземат ефтин строителен материал на фона на страха от наводнение. Това, разбира се, е случайност, нали? Не може да... Не, нищо не можем да твърдим със сигурност. Да кажем категорично, че може да се случи такова нещо в България с но българските тези реки. неща факт се случват. Даже съвсем наскоро имаше такова интервю в медиите, където областния управител точно разказваше за въпросната схема. Така че не е трудно да се досети човек, че и тук става въпрос за нещо подобно, без да го твърдим със сигурност. В много случаи сме ставали свидетели, че всъщност наистина има едно неразбиране как трябва да се случват нещата. Законите за водите, закона за околната среда, въпреки че са на повече от 20 години вече тези закони, все още те не се познават от много национални. Дали е неразбиране или по-скоро така, отново случайно ще използваме думата, липса на контрол и позволяване аз не на... искам да обвинявам никого преди да имам доказателства, но със сигурност лично на мен са ми показвали проект, примерно в областната управа в Пловдив, проект за почистване корито на река Марица, който проект беше от 89-та година, нали, когато всички тези закони са били на съвсем друго ниво, нито България е била в Европейския съюз. Просто тогава така се случвали нещата, наистина. Много реки в миналото са коригирани, съответно, между другото, в наши дни ние береме плодовете от тази корекция. Например, на много места реките са се вкопали в Дунавската равнина с повече от 10 метра. Те са свързани с подпочвените води и кладенците и хората се чуят, че той им пресъхват кладенците. А истината е, че реката им се е вкопала, защото е била изправена. Съответно се е ускорило течението и се е повишила ерозията. Чух по-рано на протеста, че са открили багер, който е закъсал в Да, в това е един така куриозен случай. Отново преди 2-3 години получавам сигнал за строителни дейности. Очевидно някой собственик на имот край реката не е започнал да си брегоукрепва бреговете на реката, разбира се, без никакви разрешителни за това. И точно така се случва. Багерите си работиха свободно. Най-вероятно не и без данието на местния кмет. Резултата беше и проверка от басейнова дирекция, която установи багер, който обаче не работил, а бил закъсал, аварирал, буквално бяха думите, в коритото на реката. Басейнова дирекция направи предписание да се спрат всякакви дейности и че ще извършат последващ контрол. Последващ контрол какво показа? Багера го няма, дейности не се извършват, но всичко, което е било предвидено, вече е било извършено и въпросната басейнова дирекция Дунавски район установила извършено престъпление срещу природа, защото това е криминално деяние по наказателен кодекс. Подаде сигнал в окръжната прокуратура срещу неизвестен извършител. А те реално бяха заловили извършителя, но багера е бил авариран. Такива куриозни случаи. Не един и два, да. Случайности. Нали, почистване на корито, багерите копаят с пълна лопата в средата на река Марица. Не може ли се да е почистване на наноси в средата на реката? Няма как това да се случва. Там, където е най-силно течението. Планове за почистване на острови и полуострови на място, където от 10 години има стационарна драга да чисти абсолютно незаконна. Такива схеми много има в цялата страна, без да задълбаваме, но тук с Искрец сме виждали и това са аварирали багери. Ние ще проследим процеса и можем да запитаме и ние институциите като басейнова дирекция и да видим дали обективно разследват или избирателно. Призовали сме ги, запознали сме ги с параметрите на инвестиционното намерение. Това като граждани, което от нас зависи, до тук го правим. И як сме запознали и сме ги помолили за превентивен контрол и оказване на съдействие. Съжаление, от община Своге до този момент с нас не са свързали, въпреки че те са информирани, че дейността не е законна. Последно, бихте ли казали няколко думи относно инвеститорското намерение за копаене на богатства, което го има и в Ботевград и стига чак до тук? Да.
Напоследък все повече звук се вдига благодарение на обединението на местни граждани. Започнаха от община Своге, в момента е в община Ботевград. Става въпрос за едно инвестиционно намерение, за което ние като сдружение знаем от 2021 година. И тогава още на ниво съгласуване в институциите на МОСВ ние го видяхме. Видяхме обявената тръжна процедура за концесия в площ ЕЕ1 се казва площа, която е в територията на общините Своге, Ботевград, общини тук Билото горе, Петроханското, само че на изток от река Искър, дефилето на река Искър. Тогава още писахме възражения срещу това, че самата басейнова дирекция и нейният директор, в последствие беше станал министър на околната среда Петър Димитров, беше издал едно становище за допустимост, в което казва: ние сме чували, че има там много кладенци за питейни води, много водоизточници за питейни води на населението, но ние не ги знаем къде са и тогава решаваме, че няма да има вредно въздействие върху тях. Вместо да се свърши работа по това те да бъдат картирани, да се обявят съответните и санитарни зони и да се види къде може и какво може и къде не може, те в общи издаваха становище за допустимост, без изобщо да се интересуват дали ще бъдат увредени тези кладенци на хората от района и селата. Абсолютно скандално решение. Впоследствие същия този вече като министър, бивш директор на Басейнова, издаде... Случайно, нали, разбира се, отново? Да, издаде решение, с което се допуска финално вече на ниво министерство проучвателни дейности в тази площ, т.е. сондажните дейности. За щастие, 3 години по-късно вече имаме местен инициативен комитет, който е в община Своге, който е решен да се бори до край. То е една голяма формация от граждани, започваща от борбата на едни хора в Павликени срещу един инсинератор за боклуци. И те се обединиха с свогенци, Своге стана като клон на тяхното сдружение "Ти решаваш", и в момента хората заведоха дело срещу решението на министъра в административен съд, съответно се борят да бъде спряна дейността и тя не е влязла в сила това решение. Не е влязла в сила, обжалваха го в срок. Това е на този етап, но всички, които живеят в община Своге, знаят, че в миналото тук е имало дори рудници и за уран и че урана е естествено залегнал в скалните пластове в дълбочина. Много често минерализацията на златото, където го има, то се среща заедно или с уран, или с арсен. И това са и причините на много места в страната, където в миналото са разработвани златни находища, те да са прекратени. Точно ние сме чели такива архивни документи, където не се допуска заради риска от изкарване на повърхността на изключително канцерогенни вещества, като арсена и урана, които биха довели до замърсяване на водоизточниците и съответно геноцид върху хората. Както се случва Тоест, вече чист добив в случая е невъзможно да бъде постигнат, но... Както се случва вече в няколко други места. Както се случва на много места в страната, дори наскоро имаше такъв филм по едно предаване по БНТ за следителното уранодобива в минало, където се оказва, че дори за кратко просъществува тази дейност, тя до ден днешен е нанесла доста сериозни последици за питейните водоизточници на гражданите. На много места аз лично се оплаших от това, че на много места хората без да знаят се водоснабдяват от райони, където има алфа активност, доказана замърсяване с уран в резултат на бившите уранови находища. Добре, благодаря ви. Ще проследим и ние от наша страна. Добро.